Последният изпит. 33-та лекция от 14-та година на общия окултен клас, държана от учителя на 15 май 1935 година. Чете Иванка Петрова. Добрата молитва. Песента Махар Бену Аба. Ще прочета само няколко стиха от 14-та глава на Евангелието на Йоан, от 25-ти стих до края. Има едно знание за света, което се отнася само до външния свят на човека. Това, което хората наричат физически живот, живота, който преминаваме сега, всеки път можем да го придобием. Някой човек живее в къща, където е претеглил много незгоди. Керамидите са пропукани и капе, прозорците са струшени, стените имат дупки, неудобно за живеене и той се оплаква. Когато времето е сухо, топло и да е развалена къщата, не се смущавате толкова, но когато се развали времето, тогава се вижда къде са недъзите й. Ако навън е топло, човек може да спи в такава къща. Сама по себе си тя не е толкова важна, но при студено време е важна. Така е и с човешкото тяло. То е едно удобно жилище, но ако в него станат много пропуквания и отвън времето се развали, условията на живота стават лоши и човек не може да издържи. Защо се говори за онзи и за този свят и в какво е същината на тези светове? Ако започне човек да ви говори за тази същина, вие ще изгубите вътрешния смисъл на нещата. Може да попитате в какво се състои външната красота. Човек може да каже, че е в устата, в очите, във веждите, в носа, но красотата не е там. Привидно е така. Вие казвате, че светлината идва от тази лампа. Ни най-малко не е така. Идва някъде отдалечно, тук се проявява. Това е едно условие. Лъжите се, като мислите, че тази лампа свети. Може да е заставена да свети, но тя не свети. Вашият нос може да е красив, но може вие да си мислите така. Тогава в какво се състои същината? Казва Христос, духът на истината, като дойде, той ще ви научи. Тогава учениците му си казали, значи, когато Христос ни е говорил, този дух не е дошъл. Питам тогава, кой ги е учил на това, което те знаят? Той е бил с тях. Мисленето е като тъкането. Гледате един красив плат, той е направен от хиляди нишки, които са преплетени, но ако се разплетат, тогава една нишка, оставена сама, не е красива. Когато тези нишки в плъта са съединени в цяло, вие казвате, плътът е красив, хубав, мек. Мекотата в какво се състои? Имате едно усещане в пръстите, като пипнете плъта, казвате. Мек е този плат, става за дрехи, а другият е остър. Едни овце дават мека вълна, други остра. Тези овце по характер едни и същи ли са? Едни и същи са, но има различия в тях. Един човек може да произнесе една дума и тя да има едно влияние, а може друг да я произнесе и тя да има друго влияние. Някой търговец, така ще ти говори, така ще ти възпламени, така ще ти забърка ума, че ще те склони да си купиш от стоката му. Той ще ти каже, защо работиш с мотиката, вземи този лотариен билет, ще спечелиш 1 000 000 лева и повече няма да се мъчиш. Ти се въодушевяваш и вземаш билета, оставаш мутиката настрани, седиш, не работиш. Изваждаш билета, гледаш 1 000 000 лева. Гдето ходиш, все парите виждаш. Дойде тегленето, но парите не идват. Действително, 1 000 000 лева са много нещо, но вашия билет не е имал силата да привлече парите, а друг билет ги е привлякал. Търговецът казва, късмет е това. Този път късметът не върви, но втори път, като вземеш билет, непременно ще спечелиш. Пак вземаш билет веднъж, два пъти, три пъти и така се продължава. Няма човек в света, който да не е вземал и да не е уповавал. Понякога си е обесърчавал от своята лотария и най-после е осъзнал, устарях и не можах да постигна това,
което очаквах. Сега мога да ви опиша всеки един от вас какво би желал, но е безпредметно. Не е мъчна работа, но ако ви опиша, какво ще спечелите вие и какво ще спечеля аз? Да допуснем, че на някой от вас, още като е бил 10 годишен, му е влязла в ума идеята да стане поп. Той е завършил семинария, духовна академия, но след като е станал поп, какво е спечелил? Спечелил е това, че 50 пъти в годината е бил в празнични дрехи, 50 пъти си е обличал със светли дрехи и 50 пъти ги е събличал. Приличал е на себе си 50 пъти, а 50 пъти се е различавал от хората. Тези дрехи допринасяли ли са нещо на самия човек? Допринасяли са нещо. Не отричам това, но в самата същина на човека те нищо не са допринесли. Ако позлатите един предмет, той не е видоизменил същината си, но позлатяването го предпазва от вода, от ръжда или от разход, който той принася на хората. След няколко месеца това позлатяване изчезва и предметът остава такъв, какъвто е бил. Същото и скалайдисването на медните съдове, калаят е едно удобство, за да не се тровят хората, но ако дълго време употребявате един съд, този калай изчезва и трябва да го калайдисвате втори, трети, четвърти път. Сега идваме до закона на аналогията на сравненията, за да обясним духовния живот. Понякога казвате, мен ме калайдисаха хубаво. Щом калайдисват един човек, защо се оплаква той? Оплаква ли се котела, че са го калайдисали? Хората имат уважение към калайдисания котел, окачват го на стената или носят вода с него. Щом свърши калаят му, оставят го настрана, опасяват се от него. Не знаю откъде е дошла у вас тази идея, калайдисаха ме хубаво. Аз схващам, разбирам идеята, но в моя ум е така. Разкалайдисаха ме. Това го превеждам и казвам, трябва да се калайдисва наново. Тогава имате един лъжлив процес. Имате такива калайджии, които не знаят как да калайдисват, само привидно калайдисват, но не както трябва. Парите отидоха на празно и пак трябва да се калайдисва, значи калайдисаха ме не така както трябва, сложиха ме на огъня, пекоха ме, но калаят не се хвана отгоре. Често в човешки език ние си служим с думи, които нямат вътрешен смисъл. На човека може 20 години да говорим за Бога, и той ще слуша. Навсякъде ще приказва за Господа, ще проповядва, че има Господ, но като влезе в някоя къща, обича да попипва, да вземе нещо, да го сложи в джоба си, да открадне. Идеята за Бога не е съществена за него. Той казва, че има Господ, но краде и лъже. Е, питам, какъв е този Господ за него? Този човек има една посредствена идея. Ако човек има идеята, че Бог вижда всичко, той ще има едно страхопочитание. Където ходи, ще бъде изправен в своите постъпки, в думите, във всичко. Каквото има, ще дава. И в първия случай идеята за Бога е чисто човешка, метаморфозна. При мен идва някой беден човек, оплаква ми се, аз разсъждавам, казвам на себе си. Ти вярваш в Бога, вярваш, че Той е създал всичко в света. Този човек сега иска нещо от теб, какво ще направиш за него? После си мисля, да си върви, да иде да работи. Мнозина такива като него ще дойдат да ме лъжат, да си вървят да работят. Тези разсъждения на себе си ги казвам, но утре, казвам си аз, ти ще имаш нужда от нещо и той ще ти каже, върви си. Той да си върви, аз да си вървя, всички може да си вървим, но какво ще постигна така? Аз питам себе си. Този човек защо е дошъл да проси нещо от мен и защо аз нямам желание да му услужа? Мога да ви обясня защо, по какъвто и да е начин, но има друго нещо, което ние пропускаме. Представете си един свят, където въздухът се продава в бакалниците. Сега вие живеете в свят, където въздухът не се продава, но представете си, че се продава. В
Всъщност и на този свят понякога се продава. Когато водолаз влезе във водата, той си носи продадения въздух отгоре, трябва да му изпращат въздух. Или когато някой авиатор се вдига на високо във въздуха, той си носи резервуар напълнен с въздух, който е купен долу. И като ви изведа високо горе в духовния свят, като ви говоря много за духовното, вие понякога заспивате, защото нямате въздух. Човек трябва да си носи такива батерии отдолу, че като дойде горе да не заспива. Мен казва, не ме интересува това. Не, че не го интересува, но там, където си е качил, не може да разсъждава. Той трябва да има някаква идея от този свят. Вие не сте свикнали да живеете на тази височина, дробовете ви не са привикнали на този рядък чист въздух и затова спите. Някой казва, да обясним какъв е духовният свят. По никакъв начин не можем да обясним на хората живота на ангелите. Външното обяснение на този живот ще бъде точно такова, какъвто е животът на хората. Вие може да обяснявате любовта на хората, че като се влюби човек, очите му ставали такива и такива, носът му ставал такъв, устата му, лицето му се изменили, дрехите му ставали нови, чисти. Но това не е любовта. Че на някого очите светили, това ни най-малко не показва, че има някаква любов. Че носът му бил красив, и това ни най-малко не показва, че той има любов. Любовта не е нещо, което можете да хванете или да опишете. Тя няма почти никакви образи. Тя образува всички образи, без да можете да схванете нейният образ. Аз съм виждал влюбени котки, кучета, птиченца, влюбени змии, обвити една в друга. Наблюдавал съм и влюбени пеперуди, как едната лудува за другата. Виждал съм влюбени хора от всички възможности и категории. Млади моми момци, професори, царе, генерали, владици, попове, светии, гении, талантливи хора, какви ли не съм виждал. Разсъждавам каква е любовта на владиката, на гения и на всички тези хора. Всичките говорят все за любов. Мога да ви приведа пример и за някой ангел. И той, като се влюби, не го свърта на небето, напуска го и слиза на земята. Казват му, ти ще страдаш, стой тук. Той казва, не. Имаме примери, как този ангел, като слезе от небето, пъшка, защо ми трябваше да слизам долу, да се върна веднъж на небето? Няма да стъпе на земята. Това отчасти е вярно, но има и нещо отчасти невярно. Много разкази има, за които мога да говоря неща, които зная, но всякога намирам, че разказаното не отговаря на самата действителност. В любовта има едно качество, което признава хората. Първо, ти допускаш, че съществото, което обичаш, е като теб. Допускаш това без да искаш, ако не го допуснеш, любовта не може да се прояви. Второто положение в любовта е, допускаш, че това същество има до някъде същите стремежи, каквито ти имаш. Не го знаеш, но го допускаш. Понякога намираш, че съществото, което обичаш, е тъй странно. Не можеш да намериш нищо, с което да обясниш положението, а и на ум не ти идва, че трябва да се молиш на Бога. Това същество, в което си се влюбил, понякога са го погълнали толкова други неща, така си абстрахирало, че не мисли за теб. Казваш, какво става с мен? Това същество става малко особено към теб, не ти обръща внимание. Дълбало се е дълбоко в себе си, има особени разсъждения. Минава половин час, един час, ти го буташ и му казваш, стани. То не става, казва, имах едно видение. Какво видение, какво можеш да видиш? То ти казва, това нещо не е за теб. Как да не е? Е, не е за теб. Ако аз и ти припадаме, тогава работата не върви и ти нищо няма да спечелиш. В дадения случай, за да вървят работите единия като припада, другият не трябва да припада. Ако реша да ви опиша онзи свят, един от най-възвишените светове, как ще го разберете? Представете си, че същество от по-висока култура описва нашия свят, описва какви са хората
Имат височина 1,5-2 метра, имат ширина и така нататък. Описва едно земно същество, как се отваря вратата, ще трябва да очертае една отворена врата и как земното същество минава през нея. Ами как ще начертае, че човек седи на стол? Тези хора в нисшия свят не знаят какво нещо е стол. А как ще им покаже, че човек си ляга да спи? Ще направи една дълга хоризонтална линия, която ще покаже спане. Тази линия сама по себе си спане ли? Това е същото описание, като да кажем, че един човек има дълъг нос. Дългият нос показва амбициозен човек. Амбициозността не е в носа, но в дадения случай така се изразява. Ако премахнете носа на човека, той няма да бъде амбициозен. Големия палец показва силата на човека. Ако отрежат двата палеца на човека, волята му няма да може да се прояви. Ако отрежат първият му пръст, той ще изгуби нещо много важно. Ако отрежат всичките му пръсти, съвсем ще изгуби онази интелигентност, няма да може да я прояви. Вие още не знаете, че с едно вдигане на ръката, с едно свиване на пръстите, във вас се проявяват големи сили, които стимулират и ума ви, и любовта ви. Ако вашата ръка не се движи, ако палецът ви атрофира и не може да се върти, това показва едно болезнено състояние. Ако не можете да свиете палеца, това показва, че сте дошли до положение да фалирате. Ако ръката ви не може да се движи, това показва, че ще фалирате. Ако кракът ви не може да върви, ще фалирате. Ако гръбнакът ви не може да се огъва, фалирали сте. Като престане всичко да се движи, тогава сте напълно фалирали. Питате, като дойде Христос, какво ще направи в света? Ще повдигне фалиралите търговци, ще бутне палците им и ще отвори очите и умовете им. На физическия свят палците представляват божествения свят. Ако искате да знаете какво нещо е божественият свят, ще изучавате палците. И ако не знаете предназначението им, ако не знаете защо Господ е построил всичко, тогава какво знаете? Които не разбират своя палец, нищо не разбират. Понякога казвам «бъкел не разбирам», тълкувам го така. Да вдигнеш един празен бъкел, от който не можеш да извадиш нито една капка вода. Бъкелът е за вода, но има и бъклица, в която слагат вино или ракийка, слагат и малко сладка дъвка, малко слъчина и като пините главата ви се завърта. Някой си носи такава бъкличка и ако не е вдъхновен, като я отвори и повдигне, поглежда към небето и се воодушевява малко. Като вдигне 3-4 пъти бъкличката, става разговорлив, маха с ръце и пее. Някой казва, «Онзи, какво направи там с тази бъклица? Тя не е за вас, тя е за мен». Като отпия малко от нея, тя ми предава нещо. На физическия свят това е палецът. Значи палецът представлява не само божествения свят, но и волевата страна на човека. Който има хубав палец, той може да се бори с всичките си неприятели в света. Зависи как е сформиран палеца. Аз ви говоря за палеца много повърхностно, но той е един цял свят, не е толкова проста работа. Слушал съм хироманти да говорят за палеца и понякога съм се хващал за корема от смях. Говорят, вярно е, но те говорят за палеца, както се говори за една мома облечена в хубави дрехи. Това ни най-малко не е красива мома. Тя има своя дълбока същност, за която не говорят. В палеца е скрита цяла наука. Ако вие знаете как да го свивате, много работи можете да направите. Но ако не знаете, и то е наука. Вие имате палец и не знаете как да го свивате. А когато го свивате, не ви идва на ум да видите какви ъгли образува. Две успоредни линии, така разгледани, какво показват? Тези линии принадлежат към друг, съвсем отвлечен свят. Искам да ви представя една плоскост с други измерения, с други разбирания. Тук вече се образува една плоскост, B2.
Това е едно отражение, изображение на един триизмерен свят. Но вие трябва да разбирате този остър ъгъл А, който се образува в едно. Острите ъгли показват път към света. Защото ако не сложите ъглите, вие ще имате чертеж С. И какво ще разберете от него? Вие мислите, че имате една стълба, но това е повърхност, която е пречупена, Д. Тази линия показва, че има площ, която е пречупена на 90 градуса. Ако си поставите пръстите на ръката под този ъгъл на съпротивление, какво означава? Съпротивлението показва пречупването, което има ръката. Изисква се много дълбока наука, за да разберете духовния свят. А дори не можете да си представите какво нещо се иска от вас, за да може да влезете в съприкосновение с тези същества или да влезете в общение с Бога. Защото в Бога може да живеете, но Той може да има към вас прости отношения, а може да има и по-сложни. Една майка може да носи детето 9 месеца в утробата си, но то нищо не знае за това. Може да го носи 3 години на ръцете си, но то нищо не знае за това. Когато детето е ходило 10 години на училище и е разговаряло с майка си, едва тогава започва да разбира характера й. Докато е в ръцете на майката, детето има съвсем повърхностно разбиране за нея. Той обича до толкова, доколкото тя му дава храна. Това, което майката прави, може да го направи и всяко друго същество. И детето може да е привързано към другите хора толкова, колкото и към майка си. Но има нещо, което другите хора не могат да му предадат, което майката е предала на детето, друг никой не може да го предаде. Вие никога не можете да предадете на едно дете това, което му е предала майката, която го е родила. Или друго яче казано, вие някой път проповядвате на един човек, искате да го обърнете към Бога, но като го обърнете към Бога, можете да бъдете като настойник или възпитател или мащиха, но не и като същинска майка. Мащихата по какво се отличава от истинската майка, има грамадна разлика. Аз не желая да ме възпитава мащиха, нито втори баща. В крайен случай да, може. Питам, каква е вашата идея? За Христа вие имате опитност, но към Бога нямате непреривна любов. В цяла България досега не съм срещнал нито един човек, който да има непреривна любов. Не само в България, но и в Америка не съм срещнал нито един човек, на когото любовта да е непреривна. И в Англия бях. И там няма. Американецът и българинът си приличат, като се възбудят и единият и другият забравят, че има Господ. Ще ви кажат много работи и после ще се разкаят. Като с нощ надялквате, надялквате и после казвате, не трябваше да казвам това. Значи Господ ви казва, ти днес направи много глупости. Една жена православна прави поклони в църквата. 2, 3, 100, 200, 300. Владиката седи горе и казва. Кажете и да спре, стига толкова. Вкъщи да прави поклони. Един поклон разбира. Но 400, 700 или 800 поклона. Взима иконата, не дава на другите да се молят. Тя му казва, братко, ела, има и за теб място, моли се и ти, владиката й казва. Ще ме заставиш сега да се моля и като се моля, църквата ще се развали. Най-после тя и владиката се молят. Жената казва. Аз щях да се помоля на Господа за тези братя, които са тук, но няма да се помоля ти да му мислиш. И какво става? Владиката я вижда след известно време и се извинява нищо повече. Питам сега, какво го ползва това извинение? Защо владиката не остави жената да си направи 600 поклона? Смущавала другите хора. Как ги смущава? Жената прави това, което знае. Тя иска да служи на Бога, не обръща внимание на другите хора и казва, трябва да се върши работа за Господа. Защо прави тези поклони? Че това е най-хубавата гимнастика. Ако аз бях владика,
щях така да наказвам поповете и дяконите. Щом се греши дякон, 100, 200, 300, 400, 500 поклона. Архимандритът 500 поклона. Са грешили женати 500 поклона. Защо ще я биеш? Накара я да се моли, това е едно възпитание. Сега хората са обърнали поклоните на мода и пак не ги правят както трябва. Някой едва се наведе да направи поклон. Питате ме, ти поклони ли правиш? Казвам, аз на свят ги правя. Православните си затворят пръстите в юмруци, свиват си ръцете, но защо правят това и те не знаят? Да дойдат, аз ще им кажа защо. Поклонението е една стара философия във всички древни религии съществувало. Паднали пред лицето на Господа. Поклонението не е нещо дошло от християнството. То съществува от незапомнени времена. И когато едно същество се намери в безизходно положение, винаги се кланя, прави поклони, прави нещо. На земята е така. Идва буря, вятър, излезе от някъде, тогава всички започват да се покланят. Ако бурята е много силна, вие падате на колене, за да не ви отвее вятърът, ще се молите, ще се покланете и така нататък. Казвам, на земята не гледаме на поклона като на смирение. Да се поклоним пред Господа хубаво, но това е едно движение в физическия свят. Трябва да знаете как да се поклоните не само във физическия свят, но и в света на сърцето, и в света на ума, в умствения свят, в чувствения свят и в разумния свят. Трябва да направите поклони. Сега на земята правите поклоните така. Поставите ръцете си отпред и това е право. А в духовния свят, със сърцето си, как ще направите поклони? То ще ви се даде. Седели двама калугери в един хотел във Варна. Единият бил от Рилския манастир, другият от Света гора. Калугерът от Рилския манастир казал на този от Света гора. Ти си много набожен. По какво познал това? Той забелязал, че пръстите на ръцете му са хванали слинове, като се е навежал да прави поклони. Казал му, много поклони правиш. Откъде знаеш? Виждам аз. Другият казва. Аз толкова години се моля в Света гора. Станах набожен и без да се покланям. Сега много хора минават за ясновидци. Някой видял един слин на своята ръка, мисли, че се е получил, като си слагал ръцете на земята и си казва. Много си набожен. Отгадал той. Никакъв ясновидец не е това. Според моето разбиране, набожният човек се отличава с една черта. Каквото има, ще го даде. Ако има само един лев в джоба си и ти идеш при него и кажеш, имам нужда, гладен съм, той веднага ще ти го даде и ще каже, имам само един лев, купи си каквото може с него. После си тръгва по пътя. Ако няма нищо, ще каже, тук имам един приятел. Ела с мене, аз ще се помоля да ти даде малко хляб. Религиозният човек няма много, но всякога има за един ден да задоволи всичките твои нужди. Религиозният човек е отстъпчив. Той във всички най-малки постъпки е внимателен. А онези хора, които не са религиозни, са крайно амбициозни, за една малка работа ще направят цял скандал. Да кажем, дават на някого място в събрание или в театър, но не отпред, той какво ли не прави, за да седне отпред. Религиозният човек ни най-малко не иска да бъде до олтара или до владиката. Достатъчно е само отдалече да види владиката и това му е приятно. В него няма пожелание да бъде някъде наблизо. Религиозният човек има едно правилно схващане за въздуха, за дробовете, казва, където и да съм, ще взема това, от което имам нужда. Знае, че като се движи, навсякъде може да поеме въздух. Той знае, че колкото е по-далеч от религиозните хора, толкова по-добре може да се моли на Бога. И знае, че колкото е по-близо до религиозните, толкова по-малко се моли. Това е много естествено. Той се моли, но идва един и казва, помогни ми. Так му се помоли, идва друг. Жена ми е болна, синът ми е болен. През целия ден го занимават, как ще се моли на Бога. А като се отдалечи от хората, като остане сам със себе си, тогава вече може да се моли на Бога.
за да се избави от всичките противоречия на живота, религиозният човек се отделя. Но пак ще дойде някой при него и ще му каже, не мога да се спогодя с жена си, кажи ми един начин, ела с мене, ще идем на планината. Завежда го той горе, хайде сега да се молим. Молят се двамата един час да се оправи жената, втория път казва, доведи жена си, тогава тя, ти и аз. Тримата ще се молим, тази работа ще се оправи. Сега вие нямате тази опитност. Нито един от вас не е ходил на планината да се моли. Някои от вас имате опитността да сте ходили при някой светия, да се оплаквате от жена си или той да ви е помогнал. Нито един от вас не е ходил да се оплаква от жена си, даже и младите, които сте се влюбили. Считам сега, че това е така с женения, който не може да живее с жена си. Но и влюбеният не може да живее със своята възлюбена. Гори сърцето му, а тя му обръща гръб. Той я обича и ходи да й се моли, тя пак му обръща гръб. Той казва, направете така, че да не я обичам. Имали ли сте опитността да отидете при някой светия в планината да се молите да ви обичат? Вие често се влюбвате, но защо? Не знаете защо сте се влюбили в някого или защо сте се оженили, кажете ми. Не, че искам отговор, но за себе си го зная, но вие също трябва да си отговорите. Да се ожените, това е служение на Бога. Да обичате другите хора, това е служение на Бога. Да ядете, да ходите, да мислите каквото и да правите в света, това е все служение на Бога. Но служенето на Бога се отличава по степени. Можете да служите на Бога по един разумен начин. Можете да му служите и по един неразумен начин. Допуснете, че този, когото обичате, е силен. Като дойдете до него, казвате, не може ли да ми услужиш? Той, като ви обича, ще вземе раницата ви. Вие походите, походите и кажете. Съвсем ми се откъснаха краката, не можеш ли да вземеш и мен, за да ме поносиш малко? От любов те взема човека и те поноси до някъде, после започва да усеща тежест. Обич, обич, но един ден ще ви каже, слез от гърба ми. От вас, на вас е било лесно, не искате да слезете, след 10 км този човек ще ви метне. Ще ви хвърли долу на земята и ще каже, това не е любов, няма какво да ме вземаш закон. Та вие сте влюбени не само в хората, но и в конете. Като срещна някой, който е въседнал кон, казвам, той е влюбен в коня и го е яхнал. Виждам и луди коне. Като рипне лудия кон, хвърля човека и удря чифте. Казва конят, аз не искам такава любов. Като метне човека, погледни и каже, стига толкова. Сега влизаме в една област, където се питаме дали е така или не е. За мен е така, за вас не е. На вас трябва да го докажа. За мен конете са разумни същества. Понякога конят е много по-напреднало същество, отколкото човекът, който го язди. Срещал съм коне, които са много по-учени, отколкото професорите, но мълчат. Срещал съм волове, които са по-гениални от гениите на земята. Сега аз не искам да вярвате. Аз знае, че това е така, но това е за мен. За вас не казвам. Не за всичките волове е така, много рядко се случва. Тези гениални волове казват, дойдохме на земята да извършим последния си изпит. Те са адепти, ученици на някоя школа, които са взели формата на вол, сложили са си опашка и рога, изпит имат, и след като една-две години е бил в това положение, волът ще гледа как си е издържал изпита. Мислите, че ей така ще влезете в Царството Божие. И рога ще ви пораснат, и копита ще ви израснат, докато влезете в Царството Божие. Вие сте чудни понякога, говорите за Христа. Той е имал образа на Бога, но като се е намерил в робски образ, се е смирил. От небето слезе онзи, завършени образ, но Христос го напусна и се облече в робски образ, послушание бе до смърт. Вие казвате, аз ли на кон да стана? Че аз бих предпочел да стана кон, отколкото да бъда пияница, крадец или един генерал, който реже главите на хората. Та какво е допринесъл генералът в света? Господ е поставил главите на хората, а той казва на някого, снемете му главата.
След това ще каже, така е писано. Така е писано в човешките закони. Правилната философия в света е онова, което Бог е създал, да не го нарушавате. Главата да е свободна от страдания. Един човек е религиозен, набожен, моли се, има свои възгледи, а вие какво ли не правите, за да го разубедите? Казвате, какъв си глупак, защо се занимаваш с такива работи? Така не се говори. Аз като срещна един кон, не го питам, защо си взел тази конска форма, защото тогава и мен ще ме питат. Старата баба, която си е облякла в черни дрехи, и момата, която си е облякла в хубави дрехи, и те имат свои възгледи. За мен няма разлика между старата баба кони и младата мома, облечена в хубави дрехи. Старата баба е минала пътя на момата и всички момци са я обичали. Тя казва, хубави дрехи имах, всичките момци опитаха и целувките, и прегръдките ми. И котката всичко е опитала, този отраскала, онзи отраскала. Бабата дава съвети на младата мома, но тук в този свят е престанала да се влюбва. Тя търси един другар от онзи свят и казва, да умра, че да дойда при него на небето. Защо умират хората? Да отидат при Бога ли? Не. Те дърсят някого, за да се влюбят. С мъжа е същото, като с жената. Умира жена му и той иска да умре, да иде при своята възлюбена. Вие казвате, че обичате Бога. Аз бих желал това да е така, но намирам, че не е, и казвам на себе си. Тези хора не живеят по Бога, но ти, който виждаш това, ти живееш ли по Бога? Поставям на себе си въпроса така рязко, за да не мога да вляза в изкушение. И започвам да разглеждам своя живот от миналото. В еди кое си време това и това, правя известен разчет, разглеждам всичко, каквото съм минал. И после влизам в един свят на съвършенство, където ще изградя моя живот. Също и вашия живот е една написана книга, един ден тя ще се разгледа, ще бъде поставена на изложение. Като влезете в невидимия свят, ангелите ще ви я прочетат и ако намерят нещо хубаво във вас, ще кажат, това е хубаво написана книга. А ако не намерят нещо хубаво, ще кажат, не е хубаво написана. Какво е прераждането? Прераждането е закон за поправка на грешките, които правят хората. Човек става съвършен, когато цялата книга на неговия живот е написана без никаква грешка. Без никакво петънце и без излишна чертичка. Всяка дума, всяка картина там е сложена на място. Само тази книга може да се нарече съвършенна. Като отидете в Божествената библиотека, ще ви сложат в един шкаф и 20 години ще стоите вътре, за да ви поседи някой и като ви чете да види, че книгата е хубаво написана. И ако един светия се заинтересува от вас, то ще бъде първото влизане в тялото. Сега ще кажете, тази идея е еретична. Сегашното ви вярване е 10 пъти по-еретично от моята еретична идея. И ако отидете в онзи свят, една тояга ще ви ударят за грешките ви, това е по моето разбиране. Ако отидете с сегашното си вярване, 100 тояги ще ви ударят. По моето учение, една тояга ще ви ударят, а по сегашното учение, 100 тояги ще имате на задницата си. Ако не ми вярвате, запомнете това и като идете там и ви ударят 100 тояги, ще кажете право, каза учителят. За мен една тояга, че ще ви ударят и ще престанат, то е достатъчен прогрес. И аз не искам това, но и аз, като влизам в онзи свят, очаквам да ми ударят една тояга, който разбира... Една тояга. Две тояги не искам, но по някой път от любов може и две. Но 100 тояги да ми ударите много. Божествената любов, това е вътрешното съдържание, което има съзнанието. Вие схващате и казвате, свещено е това. Няма по-свещен образ от образа на Бога. Само като го погледнете, влюбвате се. Аз гледам на живота друго яче, не сериозно, но искрено. Казвам, аз съм човек, а вие питате, ама ти какво искаш да кажеш с това? От мен по-добър човек няма, не сте срещали по-добър човек от мен и никога няма да срещнете.
Сега нищо не разисквайте навън. Аз ви казвам това за вас. Навън не го изнасяйте. Като отидете в другия свят, ще видите, разсъждавам. Бог е направил това същество, в което сте. И вие искате да го оценявате, това същество, и то ви обича, и вие сте направени от Бога, то трябва да ви оценява. Ти си господар и имаш един слуга, който ти е даден от Бога, той го е направил. Ти си господар, но слугата ти е поучен от теб, в едно отношение стои по-високо от теб, по-благороден е. Това трябва да го съзнаваш. Ти може и да си господар, но не си благороден като слугата си, а може и да си слуга и да си по-долен от господаря си. Може в дадения случай господаря да е поучен от теб, може и да е по-благороден, отколкото ти го познаваш. Сега това са мои разсъждения. Дойде един свещеник или владика, аз взимам човешката и божествената страна и ги сравнявам. Първо събличат човека от неговите човешки работи, остават божествените. Като дойде до божественото, аз имам друг възглед, имам само един възглед за нещата. Щом дойде до човешките работи, там много възгледи има, а сега тези работи ги изнасям, понеже се намирам пред вас като човеци. Измъчвам ви, защото вие така правите. Човешкото го оставете настрани, да остане в нас божественото. Ако е божественото, като вляза в дома ти, ти да не ме изгледаш от главата до петите, ако ме изгледаш така, това е човешкото. Но съзнаваш със своя ум и казваш, това е човек. В дадени случаи така ме гледаш, че ако ме срещнеш в гората и аз съм учен човек, въоръжен с пиштови, и имам намерение или да те пусна да си отидеш, или да те обера. Един българин разбойник подвизавал се в Дели Урман, обира един търговец, минава друг и него обира, минава трети, него не го обира, питат го. Защо не обрай този човек? Не ми е казано да обера този човек. Цялата ефа разбойници имам, но не го обирам, за него не ми е казано. След този човек минават и други, обират ги. Но защо не са обрали и него? Защото този човек е на Бога. Един ден той пак минава оттам, те го повикват и казват. Всякога, когато ти си минавал покрай нас, много ни е вървяло, късметлия човек си бил, и изваждат от плячката. Това е нашата печалба, искаме да ти я дадем на теб. Не ми трябва, дайте ги на други го. И ние искаме да дадем за Бога. Обрали сме толкова хора, сега искаме за Бога да дадем тези пари. Какво е направил този човек? Взел ли е парите или не? Аз няма да ви кажа. В мой ум седи идеята. Когато вървиш с Бога, никой не може да те обере. Когато вървиш без Бога, всеки може да ти обере, не ти върви. Ако разбереш какво нещо е Господ и ако му служиш, ти не можеш да бъдеш обран, не можеш да бъдеш нещастен и не може хората да не те обичат. Някой път сте нещастни, защо? И аз се чудя. Като гледам хората, понякога си казвам, какво искаш от тези хора, Господ ги е направил, забавление си има. Има неща, които ти не разбираш. Какво искаш от тези хора? Ама не ме разбират и често си казвам, не трябва да проповядвам на тези хора, не ме разбират, забавлявам ги понякога. Често гледам някой българин, като срещне някого, пита го, къде отиваш? Ти мен си ме питал, така казвам, отивам, има не да търся. Ама къде е то? Ти сега остави това, но бъди уверен, че като го изкопая и се върна, ще ти дам нещо. Хайде сега на добър път. За имани отивам. Как не? Като намеря някой богат човек, обера го хубаво. Че и аз имам кубур и аз мога да обера някой голям богаташ. Вие ще кажете, ти обирал ли си? Обирал съм. Срещал съм много богати хора, които съм разтоварвал. Ще ви приведа пример. Преди години дойде един богат инвалид при мен и каза, слушал съм за теб, че можеш да лекуваш. А ако ме излекуваш, такава сума ще ти дам. А, не, казвам. Такава мазна риба като теб с малко няма да мине. Ти няма да се освободиш лесно, много се скъпиш.
Колко пари имаш в банката? Всичките готов ли си да дадеш? Свива си раменете, казва. На тебе защо ти са толкова пари? Не, не, готов ли си всичко да дадеш? Поне 3/4 да останат за мен, 2/4, 1/4 да остане за мен. Не, не, всичко, което имаш, готов ли си да го дадеш? Ти искаш аз да те лекувам, но след като те излекувам, готов ли си да посветиш живота си на Бога? Нека си помисля малко. Той иска да ме излъже да го лекувам. Питам го, ще даде ли всичкото си богатство, а той ми пита какво ще го правя. Той е моя работа. Пък и Господ иска да му служат. Богатия казва, ама толкова попове, толкова владици има, защо само аз? Те с пари му служат, а Господ иска без пари. Този българин и досега не е дошъл, но аз още го чакам, все ще дойде при мен. Онова, което имате, все ще трябва да го дадете, нищо повече. Вие сте натоварени коне, не искате, но все ще дойдете до едно място и ще ви разтоварят. Това го зная. А има някои от вас, които не сте натоварени, казвам, ще ви натоварят. Едни от вас ще разтоварят, а други ще натоварят, това ще се сбъдне. Сега силната мисъл, която трябва да остане, е една. Беззаветна любов към Бога, за да можем да постигнем всичко онова, което Той е вложил в нас. Ако аз съм музикант и вярвам в Бога, няма да остана беден. Снощи гледах една млада пианистка, която изнесе концерт, госпожица Ани Фишер, унгарка. Хубаво свири, но не знаят в какво е магията. Аз наблюдавах движението на ръцете й, на лицето й. Предварително ми разказваха за нея, но сега моите схващания са съвсем други. Поглеждам цялата история на нейната музикалност, по какъв път е минала, какви движения прави, как свири, и онова, което свири, го свири тъй прочувствено и с мисъл, и с чувство, и така предава своята мисъл на слушателите. Така хубаво беше всичко, че си помислих, ако всички религиозни хора можеха да свирят като нея, ако можеха така хубаво и по мисъл, и по чувство да предадат това, в което вярват, щяха да повлияят, щяха да променят хората. Някои свирят само отгоре-отгоре, а тя преживява, сякаш свири с всичките си движения, с всичките си клетки. Тя е съвсем млада, около 20 годишна, свири и казва, това е само една малка дарба. Но аз казвам, за да свири така, колко хора, умове и сърца са работили, докато създадат този материал? Колко умове са работили, докато създадат това пиано? Колко други са работили да създадат тази публика, за да я слуша? И тя иде като един ангел да предаде онова, което Бог е приготвил. Тя свири и всички се радват на онова, което Бог е приготвил, което Бог е вложил в музиката и в нея. Вие сте дошли на света или да слушате, или да не слушате. Някой казва, дошъл съм като слушател, което Бог е направил, дошъл съм да го чуя. И аз съм изпратен да ме учат хората да правя това, което Бог е направил в мен. Вие сте музикант или поет, баща или майка, за да изявите това, което Бог е вложил във вас. Щом сте баща, трябва да изявите своята любов. Или ако сте майка, дошли сте да имате деца, не да работите за себе си, а да проявите Божията любов. Ако сте свещеник, ще работите, за да може Бог да работи чрез вас, а не да се обичате, обличате и събличате по 50 пъти в годината, като някоя мома. Това е новото, което трябва да имате. Някой казва, аз съм окултист или аз съм православен. Нито си окултист, нито си православен. От кога станахте православни окултисти? Ама аз съм евангелист. Никакъв евангелист не си. Ама аз съм мистик. Никакъв мистик не си. Това са само думи, демонстрации. Ама аз съм учен човек.
Никакъв учен човек не си ти. Това са неразбрани работи. Единственото, което може да знаете в дадения случай, това е да почувствате в себе си присъствието на Бога, да почувствате, че сте пратен на земята, за да може Бог чрез вас или да възприеме нещо, да види в света какво става, или да предаде нещо чрез вас, било то чрез пеене или друго. Ако вие сте един проводник на това, ще се благословите. Ако предадете това, което Бог е вложил във вас, ще се благословите. А какво прави светът? Не ходете да оправяте света, защото тогава ще приличате на чук, който чука камъни, или на точило, което точи ножове. Но нито точилото, нито чукът са оправили света. Ама остър трябвало да бъде ножът. Нито един нож не е оправил света. Всяко точило, което точи, се изхабява. Всеки чук, който чука, се изхабява. И ножът се изхабява. Аз гледам, вие сте и чукове, и точила, и ножове, но това не е смисълът на живота. Вън от точилото е животът, вън от ножа е животът и вън от чуковете е животът. Те са само условия, пътища за божествения живот. Казвам, сегашните религиозни хора не са освободени от своите чукове, точила и ножове. Навсякъде, където влезете, виждате, точилото му е там, ножът му е там, чуковете му са там, а той минава за евангелист, за православен, за баптист, за окултист, за какво ли не. Всички сте един чешит. Вие казвате да си хвърлим точилата. Не. Точете без пари. Дойде някой, който е ръждясал, сложете го на точилото, да му махнете ръждата. Някой върви с острото на ножа напред. Вземете ножа, махнете малко от него. Чука ще го употребите някой път за камъните, тук може да си направите нещо. Главното в живота е да сложите чука на място. Учителя показва палеца си. Казвам, чукове имате. Чукът е палецът. Точилото е носът, а коя е сабета? Езикът. Вашия чук е във вашата ръка. Вашето точило е в носа ви, а вашата сабя е езикът ви. Палеца ще го сложите където трябва. Точилото ще го сложите където трябва. И ножа, който имате, ще го употребите където трябва. Та като дойдат ангелите и светиите, да намерят, че не сте направили и една пакост с вашия чук, с вашето точило, с вашият нож и с вашата сабя. И тогава ще дойде Христос и ще каже: «Ела, добри и верни рабе!» Не казвам да отхвърлите сабите си, не казвам да хвърлите чуковете си. Носете и ножовете си, и чуковете си, и точилата си, и сабите си, но да не правите пакости с тях. Да употребявате Божията любов, за да бъдете полезни и на себе си, и на окружаващите. Отче наш. 33-та лекция, държана от учителя на 15 май 1935 година. 5 часа, София, Изгрев.